Добро утро на всички. Само да ви предупредя, в 10:11 аз, Гошо и Кирчо ще направим един много огромен плакат на България. Ще нарисуваме къщи, училища, ще нарисуваме много хубави неща, които са в България, в Свиленград. И към 10-11 часа очаквайте в моя канал видео. Да, ни вчера го решихме и ще го поставим на нашия клас. Да. Спим вечера. Да. Айде хора, чао. И да не забравите, в 10-11 часа някъде ще го направим. Тук у нас, даже огромна маса. Да, хай, чао! Бай!